Хитлер е създал един свой език, който а, има една страхотна книга. А аз издавам една поредица, която се нарича Памет. Стартирах я преди 5-6 години и тя е нова. Вътре има една книга на Виктор Клемперер. Той е лежал в концлагерите. Той е написал една книга, понеже той самия е филолог. И той с това работи с език. Езикът на а, Третия Райх се казва книгата. И обяснява как вътре в самия език се изключват определени хора, се изключват определени понятия, как самия език почва да втвърдява а, говоренето по определени теми, как почва да изключва определени групи хора, как почва да абсолютизира определени истини, има истини в кавички, истините на, на лидера. А, много интересно, защото ти разбираш, че това то, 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 де-факто се случва. А... На, а, на толкова дълбинно ниво, а, мисля, че Айнщайн е казал, че извън ние ни не можем да а, си представим нещо, за което нямаме дума. Нали, как, както и ескимосите е хубаво, да, ескимосите има три си думи за, за сняг. Ти как може да си представиш? Нали, сняг и, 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 и сняг и сограшица. Нали, нещо, да е де, малко по-бамбашка, ама не мога обясниш какво е. А те си имат, защото те го живеят това и, и, и тия нюанси ги виждат. А когато за някакви неща думите умират или когато се превръщат в мръсни думи, всяко искаш да обидиш някой, съветската пропаганда, която беше антинацистка, тя пък до такава степен превърна думата фашист в мръсна дума. А, че в момента, ако искаш да обидиш някой, му кажеш подлец, мръсник, някакси леко стоят. Като кажеш фашист, виж как звучи много по-злобно, много по... Нещо като демон, като дявол почти звучи. Даже и тези думи са по-лек, нали? Тоест думата до такава степен е инжектирана с отрова, с злоба, с гняв, с омраза, с негативизъм. Е това, е това, е, ролята на език. и, и, и то, когато се внедри в училищната програма, в говоренето, в учрежденията, определени табута, някои неща. А, например, вчера си говорих с един приятел, който чиято сестра е женена в а, страната на Баските. Знаеш къде е? В северна Испания. Да. И знаеш, че те говорят единствения език в Европа, който е не индоевропейски, освен унгарския. Впрочем и финландския, ама те са на периферията на Европа. А, по времето на Франко, една друга фашистска диктатура. А, той език е бил забранен до такава степен, че той ми разказваше за съпруга на а, неговата сестра, а, който е баск, че като бил малък, понеже в семейството са говорили на баски, и той се изпуснал да каже някаква дума в училище и го вързали за стол и почнали да го бият с пръчки за това, че е използвал дума на този език. Учител кер... това. Учител. Това ти показва как отношението към езика променя умовете ни, променя начина по който мислим, защото това са нещата, които ни изграждат като хора. Ти като си дете, ти представиш си да кажеш нещо, да те вържат, да те прибият, отбой ти нашарат гърба, да те боли и две седмици. Ти никога няма го забравиш това и тая дума за тебе ще е най-ужасната дума на света. Ти няма да можеш вече... Ето така работят. Така работят тия неща. Така работят а... и, и, и между другото, днешните политически партии, които са следовници на тия радикални крайни идеологии, мизантропски, човекомразки идеологии, защото по същество и фашизма и, и, и комунизма те са огледалните версии на а, авторитаризма Две странина... в двете му крайности. Две да. Да. Единствената разлика може би е, че при фашизма поне имаше част на собственост, а при комунизма България имаше до някъде, но в Русия, примерно, или в Чехия не е било възможно да имаш собствен дом. Знаеш ли го това? Не. Не знаеш. преди три дни си говорих с един украинец, впрочем, но който е отраснал в Съветския съюз. И той ми го припомни. Аз съм го знаел, чел съм го, но не съм можел явно да го осъзная с ума си, защото България по комунизма можеш и да си имаш къща, може да си имаш апартамент, твой си е. Не може да имаш бизнес. Окей, okay, ама имаш си ги тия неща, имаш покрив над главата си в Русия. Ако имаш къща от дедите ти, може да имаш нотариален акт. Но ако си купиш квартира, т.е. апартамент, сграда, не може там само под Не е възможно. Не може да бъде притежание на частно лице. Разбираш, и няма. А, това е, за, за, такива неща говорим и, и като изпитваме носталгия по тая епоха, тя е всъщност носталгия по нашата младост. И ние, като сме били по-млади, сме били в силата си, били сме красиви, харесвали се на момичета, влюбвали сме се, живота ни е бил лек, моли сме да изнесем 10 чувала с въглища с лекотата, с която сега един или половин не може да изнесем. Това е нещото, към което изпитваме истинската носталгия, а онова другото някак си не обягва. А то, а то е, а то е същината той е същината. тези условия, при които бяхме поставени. Ни ограничения. Това, че не може да стигнеш до... Не може да идиш Синеморец, не може да идиш в Резово, там трябва да получиш специално разрешение, специален билет. Имаше германци, които отиваха и са пресичали границите и са ги застрелвали и са ги закупавали на място в плитки гробове. И тези хора, граничарите, които са момчета като мен и тебе, само че по на 20 години, им даваха по един часовник и по три дни отпуска за това, че са застрелили някой в гърба. Това е Времето, държавата, живота, който живеехме и който мнозина от нас не виждаха и, и, и продължават да отказват да виждат. И това е нещо към което ни водат тия от Възраждане и с извинение тия от Итана също, защото те са същите. Е, да ни използвам думата. Юнаци питам за това разделение. Пак да те върна малко, понеже си много експресивен, екстровертен и така трябва да бъде, но пък и искам да въведе Екстровертността ми, между другото, не е изконна черта. Като млад, бях много... Много интровертен бях. Много интровертен бях и, и, и в последствие развих някаква... Тоест, искам да кажа на хората, които са автентично интроверти, че това не е за цял живот. Не, не. И аз имам моменти, дето не искам си говоря с никого и да, да не виждам никого. Братя и сестри, бързо прекъсване на разговора ми с господин Пейков да ви напомня, че 69%, боже мили, 69%, каква хубава цифра от вас не са се абонирали за канала Чефо. Това трябва да се промени веднага, за да мога аз да раста в тази YouTube джунгла и в дебрите на интернет пространството. Да повишавам качеството и количеството на това, което създавам, но това разбира се може да се случи само ако моята аудитория расте. към камбанка, мерси. Чуде се просто защо това разделение е, либерал-консерватор трябва да е толкова напомпа. Но аз да кажа, mm. нямам проблеми с хора, които са по-консервативно настроени, настроени. Искрено, даже намирам някой сходство в консервативната идея с нали, вътрешния ми свят. Нека. Но защо? И по каква линия това толкова много се разду, че вече двата лагера у нас са не хора, които са за корупцията и проти, нали, против корупцията, а по-скоро либерал и консерватор. Не, това е, това е изцяло. Това са, а, със съжаление трябва да го кажа, защото изглежда като автентично разделение, но това е още една поредна опорка на руската хибридна пропаганда. Кремовска. Да. Но въпросът ми беше. Голямото разделение кога започна? съвременно започна последните години, когато на Русия и стана много важно да, да намери а, слабите места на западната демокрация. А демокрацията по условие, по дефиниция, има много слаби места. Понеже една авторитарна система, тя е изградена, тя има броня около себе си. Тя сам, самия авторитаризъм е своеобразна броня. На демокрацията силното е, че тя е мека, че тя може да се огъва и да, и да прави от себе си различни форми, повечето от които са красиви, някои не са много, ама пък затова може да ги трансформираш лесно с обществена енергия. Всъщност те използват нашите собствени оръжия. Оръжията на демокрацията, свободата на словото. Социалните мрежи. Социалните мрежи, социалните придобивки, всички тези неща ги използват като атака и почват да създават някакви опорки. Всъщност голямото разделение в момента мисля, че е повече по линията глобално-локално, отколкото консерватизъм, либерализъм. Помисли си, а, всъщност ужаса на така наречените а, консерватори в България е от глобализацията. От това, че границите изчезват, че нашите деца свободно по цял ден гледат американски мрежи, които според тях им промиват мозъците нещо, нещо се опитват да ги убедят, к'о да станат от момичета момчета, за какво? За какво? А, няма логика в това. Просто то е... То е смука толкова е смукано от пръстите, но, но на тези хора това автентично ги ужасява. А, и в това има нещо логично. Малкият човек... Аз дълго време не си давах сметка да ти кажа честно. Обаче, казах ти за моята фирма, която управлявам, в нея работят... 100 души, да кажем. Преди 4-5 години решихме да ги заведем колективно на екскурзия в Македония. На, на разходка. Екскурзия като подарък от фирмата. И тогава разбрах, че 80% от тях не са излизали от България. Даже на море в Гърция не са ходили. Сериозна бройка. Сериозна бройка. И това ти показва всъщност защо локално срещу глобално е толкова голям проблем. А по принцип ксенофобията, омразата към и страха най-вече от различния, различния като цвят на кожата, като език, като маниери на поведение, защото един швед, един финландец или един човек от Африка, той има различни културни кодове от тебе, различни жестове, включително и средния пръст, ако ти го покаже, означава друго при него. А... Знака Виктори, който при нас е положителен, в Англия на обратно обърнат. Е, седно ти покажат среден пръст. Не така знам дали знаеш. Да, в някои райони на Англия. Добре. Да. С други думи, а, този ужас, той не е случайен. Той е от липсата на познание за света. Това, че ти си, си по някакъв начин опикал твоята територия, чувстваш се удобно и комфортно в нея и те е страх да излезеш от нея. Има и друго. Ти си все пак цар на село. А, особено по-малките хора, които живеят по-затворен живот. И имат не кой знае колко големи средства, но все пак си владеят тяхната територия. Но нямат възможности да я надскочат. Нямат и амбиции. Се страхуват, че някой ще дойде и това им спокойствие, което то е много крехко някой ще им го предземе и ще им го раздруса. И има логика в това. Прав си, но малко, ако искаш го перефразирай, понеже прозвуча доста жълтопаветнически. Иначе, изначално. Не перефразирай го ти да видим. Както? Ти ти. Аз само давам. Ми аз мисля, че нормално си го казах. То така е. То така е. А, аз, аз. И пак казвам, това не е. Не е, не е, задължително нещо. Не е обвинение, не е присмех, не е лош. Това е нормално. Е. То е част от а, природата на човека да се ужасява. Аз, например, когато 1991 година отидах в Американския университет България, бях на 21, точно беше паднал комунизма, излязъл бях от казармата, където строй си приброй си. И изведнъж са всички тия хора. Първият випуск беше само българи, втория випуск дойдоха благодарение на Гусин Сорос, който беше отпуснал стипендии. Това е моето между другото. Дойдоха хора от Сърбия, от Молдова, от Румъния, от Харватия. Цялата бивша Югославия тогава се водеше войната. Помниш, началото беше Сърбия, после се премести Харватия, после Босна, всичките ужаси. Всички тия години, 1992, та 3-та, 4-та, най-зловещите години на войната, ние бяхме там и бяхме заедно. И тогава съм си мислил, всички тия приятели, които имах сърби, супер забавни, симпатични хора, че ако някой се опита сега на мен да ми налее, че сърбите са гъдняри, защото нали, ние работим с някакви такива обобщения. Гърците са такива, турците са такива, сърбите. Всъщност, общенията са абсурдни, защото всеки човек си е сам за себе си. Има някакъв Народен, нали, има си характер. Има някакви. Обаче, когато познаваш жив сърбин, не един, а десет, и всички ти са готиняги, без изключение, много е трудно да те убедят, че сърбите са гадняри, или че са подлици, ако тия хора са великодушни, ако са ти правили услуги, или че са нещо друго. В този смисъл, опознавайки света около теб, а, всички. Ти всъщност се имунизираш срещу подобни. А, това, на което а, разчитат тези така наречени фенове на консерватизма, е тези затворени общности от хора, които а, било по собствени избор, било поради ограничение и невъзможност, защото България все пак е страната с най-голяма ножица между бедни и богати. И това в Европейския съюз 8 пъти е разликата, в Германия е 3 пъти и половина това е голям проблем. И, и, и ние не говорим за това, защото това са леви политики, па ние уж сме център-дясно. Ама истината е, че без да решим тия проблеми, достъп до култура, достъп до образование. Ако идеш в Северна България, в някое малко селце, аз ги знам тия истории от учители заедно в час, които примерно са завършили Харвард и идват да доброволстват в някое селце в Северна България, някъде забито, а, където има 8 деца, всичко на всичко, и те ги обучават. И те ми казват следното. Две-три години бяха ме поканили, бях ментор, пак пробоно, на тези учители и си говорихме с тях често. Значи, на тези деца идеята им за успех стига до местния полицай или местния тираджия. Това са двамата най-успешни хора, не казвам мъже или жени, защото няма значение, хора в града. Те нямат хоризонт отвъд това. До това сме се довели. Ние живеем тук на едни жълти павета и хуче го каза това. То беше провокативно, но е важно. Живеем си тук и, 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 и тази изолация. Аз затова смятам, че трябва да се излиза от парламента един път, един мандат вънка, после пада да се връщаш. Трябва да се връщаш в реалността, трябва да се проветряваш, защото забравяш. Какво е out there, Какво е наистина? А за това бърза вметка правя поне веднъж в годината Чалга клуб. Посещение на поп-фолк дискотека. Това си ми е в графика. На мен това ще ми е трудно да ти кажа. И на мен ми е. Да. Ама трябва да знам какво Интересно. е мнозинството у нас. Шалка. Ебало, правя ти ебало. Да. Брати и сестри, ако ви хареса епизодът с Манол Пейков, имам още по-неустоимо предложение за вас. Гледайте и този с Карлос Насар сега.